Да, и добре дошли в нашата игричка за разцъкване. Modern Combat 5. Не знам всъщност буквалния превод или още името на тази игра точно, но и не ме интересува чак толкова много, защото нали игрите се играем, за да ги играем. Така, както видите, аз съм малко по-напреднал, но не е игра от много време. И тук ще разцъкаме онлайн. Окей. Това. Чакайте се, да ви направим. Не се спускат, значи ще ми потършиш всичко. Не ме влезе в клипа. Ами? Да. Ей, Нина. Сме си. Явно направо ще започнем. Браво. Ай! Окей. Тук нищо не сме направили. Обаче най-хубавото е, че си имаме гранатомет. Ловя той гранатометчето. Ако се чуете как стреля, е така стреля. Ай! Окей. Добре. Ще умираме и пак ставаме. Така. Ой!